Типичо, аз мистер Фопа. И днес ще направим едно малко влогче, защото не съм правил. Та тук сега вали сняг и ми се накапва тела. Та, да, съжалявам, ако има някакъв вятър, нещо такова. Та сега ще се върна след малко, защото минават хора и няма се чува много бе. Тогава хора мисля, че малко се оправи. Та, да, и това. В момента се връщам от Даско, така да го кажем. И да, няма да е много дълъг, защото да. Да, хора, няма да е много дълъг път, защото се сетих, когато почти изминах пътя към нас. Нямам какво да кажа повече. Ето вали сняг. Мисля, че на камерата не се вижда. Мисля на тела. Да, също така искам да се отблагодаря супер много за толкова много абонати. Да. Това мисля да е за клипа, трябва да го и качвам. Днес няма да мога и ще отида към вечерта у нас някъде. Някъде към 6 часа някъде. Да, в 6, защото сега е зима и както знаете бързо се стъмнява, затова казвам вечерта. Иначе в лятото си е напълно ден. Да, това ще закрепа, знам малък е, но ако ви е харесал, по-добре късно да е качен, отколкото никога. Та, затова, ако ви е харесал клипа, тире влогчето, пръснете един лайк, абонирайте за канала ми и до скоро, приятели!